Регионалният турнир по шахмат в Перник се проведе за четвърта поредна година и е част от общинския спортен календар за 2017. Проявата се организира от община Перник и спортен клуб за интеграция Кракра. Състезанието, в което взеха участие 4 клуба, премина през 6 състезателни кръга. За първи път извън седалището тук на Кюстендил, отборно спечелихме първо място и наш състезател също взема първо място в индивидуалната класация. Това е Борислав Лазаров, който спечели срещу национален състезател на федерацията. До края на месеца състезателите на Палталия спорт ще участват на още две състезания. От 12 до 14 ноември в Пловдив ще се проведе отборното първенство по спортна табла, а от 24 до 26 за Кюстендилският клуб предстои участие и на държавния чемпионат по шоудаун във Варна. Като класиране в Пловдив имаме по-големи очаквания, понеже Пламен Петров тази година е държавен шампион по табла на Федерация спорт за хора с зрителни увреждания. Там очакваме най-лошия случай трето място, а в шоудауна в шестицата ще бъдем доволни. На турнира по табла в Пловдив Кюстендилският клуб ще бъде представен от Пламен Петров, Никола Баджаков и Венцислав Накев. В състезанието ще участват 6 отбора, които ще играят по системата всеки срещу всеки. Борислав Лазаров, Динко Даскалов и Русица Иванова пък ще бъдат състезателите, които ще вземат участие на шампионата по шоудаун във Варна.